за малко. Ето е първата факла в агитката на Янтра. Втора се пали. О, тук ще стане интересно. Ето. Ето Янтър Габрово. Също време на Локогорна също. Здравейте, приятели! Това е трибуна Ултра 66 от градския стадион в Созопол. В разгара на лятото време си е за малко почивка, време си е и за отпуска, както се казва. При мен не е точно отпуска, беше си планирана ваканция и за това пък не успях просто вчера да стигна до Пловдив и да отразя домакинството, победата на Ботев Пловдив срещу Зрински Мостър в третия квалификационен кръг от Лигата на конференциите. 2-1 за канарчетата и добри предпоставки за достигане на плейофната фаза и за последната стъпка преди групите в третия по сила европейски клубен турнир на Стария континент. Ще ви покажа все пак с подръчни материали. Изпратили са ми някои видеа от колежа. Има какво да се види там. Имаше си хореография по повод 147-та годишнина от Шипченската епопея. Имаше цитат от Южната трибуна, който беше част от легендарното, вечното стихотворение на Иван Вазов "Опълченците на Шипка, от урва на урва и от век на век". Ще ви покажа и кадри от Габрово, където преди вече колко? 5-6 дена идват разстояние в времето. Локогорна победи с 2-0 моя Янтра Габрово в регионалното балканско дерби и по този начин горнооряховските железничари стигнаха до първата си победа от началото на първенството, а ковачите за момента куцат и така не тръгват никак добре в новия сезон в втора лига. Този уикенд няма да посещавам мачове, ще посетя гостуването на Янтра в Царско село срещу Дубала на ЦСКА 1948. Да видим пък дали там габровският тим най-после няма да успее да стигне до трите точки. Да кажа обаче нещо. Горнооряховският тим взе 3 точки от Габрово. Локогорна победи. Джоли Роджер Фърм Ютс, младежката фракция на Локогорна, със силно представяне на стадиона, няма какво да си кривя душата. Момчетата си имат не лоша организация, имат си и не лоша бройка. След мача обаче, не знам дали точно те, по моя информация не е точно JRF Ютс, а някои от приходящите, малко по-филмирани явно момчета от Горна Оряховица и от боксовия клуб в града, взеха, да кажем така, нещо, което не е тяхно. Би било добре да се помисли по тази тема и това, което не е ваше, просто да го върнете, защото сезона е дълъг, има доста мачове, има доста ходене, в които да следвате Локогорна и не се знае дали пък ние няма да си върнем това, което не е наше. Така че бях се замислил дали да идвам на дербито Локогорна Етер. В крайна сметка си мисля, че е редно да го отразя, защото си струва и има какво да се види и заслужава самия матч сам по себе си да бъде отразен от ултрагледна точка като репортаж. За другото, казах каквото имах да казвам. Поддържаме връзка с някои от по-старите ветерани от агитката на Локогорната, да видим какво ще стане. Организацията определено в Горна за момента от към агитка е по-добра, отколкото в Габрово, но трябва време. Дупката по региони в местния футбол не е само в Габрово, ами и на много други места. За момента Янтра закрепва положението от 5 години насам, от 5 сезон не е във втория ешелон, но аз лично съм гледал доста по-сериозни победи и доста по-сериозен отбор на Янтра и естествено ми се иска и може да бъде и още по-добре. Останете с трибуна Ултра 66, абонирайте се тук долу за канала, доближаваме вече 3000, натискаме и докъде ще ми стигнат силите, защото, както се казва, и при мен ще има промени в житейско работен план. Ще видим. Да пожелаем успех и на преродените Ултрас България, вече под ново име, техния
главен редактор, техният двигател. Явно се вдъхнови от нашия сайт Ultras.bg и момчето направи нов сайт ultras24.com, така че нека да има колкото повече, толкова повече, както е казал Мечо Пух, нека да има ултра трибуни, нека да има платформи за тази тематика и най-вече да има хора по стадионите. Чао от мен, аз съм Владо Иванов, ходете по стадионите най-вече и се абонирайте за канала на Трибуна Ултра в YouTube. Чао! Броени секунди до началото на регионалното дерби и Янтра срещу Локо Горна около 50, 60, 70 до 100 души със сигурност от Горна Оряховица. Организирана екскурзия с автобус. Тук нашата габровска агитка не е много силна като численост. Имаме летовници, но както се казва, ще караме с наличното. Минута, 1-0 за Локо Горна. Абе, нас те... Аринче! Янтра! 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 Начало на второто по време. Пиро и Димки от Ковачи Габрово. Какво е? 58 минута, транспарант от Локо Горна. Светлана, България си гордее с теб. Safe Women's Sport. Като цяло посланието на Лоута Арми, което от Локо Пловдив издигнаха преди 3 дни. Сега другарите им от Горна Оряховица също съвсем резонно подкрепят честното спортно съперничество на Олимпийските игри. Макар че Светлана днес загуби, тя го направи достойно и в крайна сметка транспортивничката й продължи, но се надяваме справедливостта възтържествува. Скари да има.
84-та минута, 0-2. Локо Горна е на път да победи в Габрово. Господин Киселичко! Време да си ходи! Оставка! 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 Ой си Добрич там! Как ще отбият тия синачи, ей! Кисел! Айде да си ходиш! Айде да си ходиш! Добрич да си ходиш! Добрич да си ходиш! Добрич да си ходиш! Там популярите моят ги тренираш, тук в Балкана не Режа нишито! Ей, кукуруза! Ей, капут! Оставка! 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 Дайте парите за вас, Парите са за вас! Янтра е за нас! Парите са за вас! Ай, момчета, това вече закъснява по един час. Локо Горна победи в Габрово Янтра с 2-0 и победоносното влакче на железничарите.
Ще направиш ли нещо интересно?
грешка при разиграването на гостите. Алекс Самараш, възможно! Отваряне за Ботев!